Здравейте, потребители на YouTube! След доста дълго отсъствие, байктур се завръща. Това видео ще е малко по-специално. Първо ще покажем новото колело, с което ще караме. Ще му направим един байкчек. Второто ще бъде малко повече като история на канала, как се започна. Ще почнем с байкчека. Колелото има следните части. Главини Giant, спирачки Shimano Z 4 бутални, нормалното, лапа Raceface, кормило Cox, предна гума Maxxis ASK, супер доволен съм от нея, отзад е Schaubert Magic Memory, вилката е RockShox Boxer 2015, шока е Fox 5.0, обтегачи командата са на SRAM, курбери Shimano Z и рамка Convention Supreme 2.3. Той има специална история, всъщност го имам благодарение на Мирца. Може да отидете да се абонирате за канала му и да харесате видеята, защото ви е приготвил много специални работи с всичко свързано с колелата. Покрай точно това колело започнахме да споделяме една и съща страст към спорта. Интересното е, че двамата се запалихме по даунхила, като видяхме това колело в клип на Реми. И се надяваме скоро да го видите в много клипове тук в байктур и в канала на Мирца. Вече е качил един клип с него, как го тестваме, и той има доста клипове с това колело. Отивайте и гледайте. Artlist.io